прави точка кариера на трупа, купи медали, грамоти. И един ден ми вика, спирам, вика, с гребането, искам, вика, спокойствие, искам, каза Ръгълвък, къщичка, дечица, хубаво, вика, методки, оженихме се и айде славено пътешествие, Тур де Франс, нали? Тур де Франс. Посетихме авиационното изложение в град Бурже. Ей, точно като видя самолетите хора, казвам, ще изкочи сърцето. Искам, вика, на аероплана. Искам, вика, хубаво, вика, методки, качихме на един самолет. Обаче тъкмо набра скорост горе в машината, явно някаква ураган е излязъл, някаква вихрушка или какво е било, защото се обърна самолета, точка падна надолу и викам си, прави друга жена, ще трябва да се търся между час и половина, 2 ми отнема търсенето на нова жена. Обаче тъкмо ще се удари долу в жената и някакъв друг самолет мина, точка падна в него, замина, повече не видях. След години разбрах, че този самолет бил на някакъв си богат човек, нали, индиец заможен, който построил в нейна чест цял дворец, храм, нали, и го е нарекал Татач Бахал, демек Тоткината Бахала. А пък аз останах тук по родния край. И нека сега все пак да ви кажа някои думи и за себе си. Преподавател съм по така наречената практика. Още като пеленача са ми закачили люката в работилницата. За първи път, като ми се е появил фокус в погледа, на 1 метър нареден от мене, като в аптека, пили чукове трион. На 6 месеца с едно врътване съм достягал менгемето до края. На една годинка щуманена шина 4 см съм ме разрязал за 1 минута. На 2 години с дясната ръка цепех дърва, с лявата бетон бъркаме добре. Орехите си спомням, ги ядях цели и ги плюях. Мене ми направо готови за... Това значи на 2 годинки. На 3 годинки си спомням много добре, вече 3 годинки, защото тогава завърших и основното образование. На 3 годинки, като се изморяха биволите, работа съм го теглил с 13 км в час. От книгата на рекордите на Гинес дойдоха, видяха, не повярваха, умряха, други дойдоха и чак тогава. Беше на 4 години 7 езика перфектно и също и морзовата азбука. Съответно и френската и английската морзова азбука. На 5 годинки имах вече първи скок с парашут. На 6 годинки скок без парашут. На 6 години и половина скок от място горе в самолета с парашут. И вече все пак малко започнем да ги разнообразявам нещата. Скок от самолет в друг самолет с делтаплайнер. Скок от самолет на влака, който влиза под Ла-Манша и излиза и паркира върху кораб. Скок от аерогара, която е заоградена изцяло от щъркели. И скок също. Скок от батут на батут, който е вече пенсиониран батут. Това се вече много сложно. Това вече нещо почна да нещо почна да ме яде отвътре, че имам вече 2 образования, нали? Викам, трябва да завърша и висше образование. И отидох в Масачузетския технологично-биологически натурално-космологичен институт, където завърших влизане и излизане през скафандура при положение, че вали. И при положение, че ако не вали, как би влязъл, ако вали? И да връщам и викам, беда ще мина да видя какво е това Европа, толкова ме говорите Европа. Аз ще мина да видя. И минавам през Рим, да видя, те тъпо бяха построили Афелата кула, гледам едни малки. Гледам едни деца там, все нали пушат цигара, да ще пият кафе. Какво правите, викам тогава? Не видя, срам казвам, млади хора, няма ли за вас работа, казвам. Ами ни казвам, тук учим. Какви сте, казвам, студенти, учим тук, какво е това тук? Ами Сорбоната. Добре, завърших и Сорбоната. Прибирам се в село, казвам, ето завърших и Сорбоната. Те казват, не ти вярваме. Така ли? Върнах се, пак завърших. И след това вече като всеки мъж, викам, трябва да се слуши в войник, трябва да се отиде, влезох в кавалерията. Като викнах, тъй вярно, 3 коня изсъха от равновесие. На 4-тия кон му се късаха ремъците, предето му събираха изварено от сушилнята със сръб. Такава ударна вълна, И тогава
Тогава докторите решиха да ми извадят сливиците. Сливиците? 3 часа се мъчиха, сестрата свали 6 кг, сливиците не мръднаха, ножици строшени, нещо отделят няма. Даже трета сливица излезе на пук, защото съм инат. И взех да пея още по-добре, затова ви го разказвам цялото това нещо. И между другото, не знам дали знаете, сливица, всяка сливица допълнителна качва гласа с една октава отгоре. Не случайно оперните певци са така по-пълни хора, защото всичко тук вътре е сливица. Сега, уважавам публика, искам да отворя една малка скоба, да ви кажа, всички в нашия род свиреха, пееха и танцуваха. Тук съм днес да ви покажа, това е дядо ми. Той имаше песен за всяка година от живота си. От Българската академия на науките още стоят. Човека стана на 300-350 години, не мога да ми ги запишат нещата. Тук съм днес да ви покажа баба. Тя беше сомнамбул певица, само на сън пееше. Като деца се събирахме да слуша какво сънува. Голям джумбиш. Днес тук. Ето това е майка ми. Тя знаеше от баба 7-8 хиляди народни песни. Помощ на 15-20 хиляди пословици, гаданки и поговорки. И няма още 52 хиляди кръстосводици. Знаеш ли кръстосводиците? И с отговорите на песни. Ето тук, това е Леля ми. Значи Леля ми само любовни песни я пееха, я влечаха. Оказваше, че е била между 20-30 пъти десна на тази жена. Ето тук, това е брат ми, както чувате, той малко по-друга музика, така, иначе много щедър човек. Купи на цялото село, купи магистрала, построи почта, граничарите кара и така. Ето тук сме целият род. Характерното за нашия род беше, че сме бохеми, не побутвахме никаква работа, весели хора. Тук сме на едни каруци, така, отиваме пак да се веселим. Ето го, това е чичо ми по майчина линия, ето чичо. Той пък страшен дудукчия, като се свиреше, вълци и сърнички излъка, паляха по една цигара и